Казвам се Алексей Петков от фирма Униспорт. Занимавам се и с спортни игрища. С над 6 години стаж в полагането на спортни настилки. Защо използваме изкуствена трева в дворовете на училищата? Защото тя най-много се доближава до естествената. Това е така, защото тя е мека. Различава се от асфалта, който е груб и при падане може много да се нараниш. От УЕФА са определили, че това е най-близко до естествен терен, защото е естествен материал и симулира основа на тревен чим. Това е добре за децата, защото настилката е мека и предполага по-малко травми при падане. Също така добре и за колената и ставите. При полагането на изкуствена трева се използват два други компонента. Това са кварцов пясък и гумени гранули, които придават мекота и стабилност. Идеята на кварцовия пясък е да придаде стабилност на самата изкуствена трева. Той се насипва, за да може тревата да седи изпъната. Това придава допълнителна тежест и стабилност на тревата. Също така подпомага изправянето на стръковете и тяхната защита. Казвам се Георги Топалов, монтажник съм на изкуствени тревни настилки от 19 години. Пясъка се използва за предпазване на тревната настилка за основата и да тежи, за да не се дига от вятър. Ако има вятър, настилката може да я дигне вятъра и да я размести и т.н. Пясъка, който го използваме от каолин сеново, мисля, че най-качественият пясък от опита, който имам от тези години. Смятам, че този пясък е най-добрия. Пясъкът е калиброван, изчистен, няма прах по него. Няма налепи и т.н. което виждате тревата, че няма прах, който да остава от този пясък. Пясък е много добре направен, произведен. Защо ни е нужен качествен, промит и обезпрашен кварцов пясък? Първо, за здравето на децата. Ако пясъкът не е обезпрашен, децата ще вдишват много голямо количество прах. Другото, което е качественият материал гарантира и живота и здравето на самата настилка. Когато имаме некачествен материал, той ще компрометира и самата настилка, и основата й. Качеството на пясъка е екстра. Ако някой разбира от качество на пясък, това е.